уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин кмет, добре дошли на официалното откриване на Gate Garden на летище Варна. Най-новото модерно и уютно пространство на летището. For your support, all the regional authorities that helped us to make this project happen. It's always great when you finalize a project that exceeds your expectations. Няколко числа свързани с този проект. Няколко човека ме питаха какво дава този проект на летище Варна. 40% по-голям капацитет получаваме с този проект. Много голяма гъвкавост относно разпределението на потоците Шенген и Шенген. Голямо удоволствие да съм тук и мога да призная, че съм наистина изненадан. Много приятно впечатлен от всичко това, което сте направили на летище Варна. И аз като всеки един от вас изключително много се вълнувам, защото предполагам, че всички, които сме тук, много обичаме да пътуваме. New to the opening of Gate Gardens, the extension of Varna terminal, and the terminal itself was inaugurated about 10 years ago.